Добро утро с новините по света у нас в 7 сутринта. 395 са новозаразените с коронавирус за последното денонощие при направени 1581 PCR теста. Това означава, че 25% от изследваните са положителни за COVID-19. В болница са настанени 1500 души, като 74 са в интензивно отделение. Излекуваните за последното денонощие са 31, починали са 18 души. Най-много нови случаи има в София 145 и в Сливен 84. Италия въвежда нови мерки в опит да ограничи втората вълна от COVID-19. Те засягат основно баровете и ресторантите, които ще затварят най-късно в полунощ. Броят на хората по масите ще бъде ограничен до 6, а заведенията, които не предлагат обслужване на маса, ще затварят още в 18 часа. Кметовете ще имат правомощия да затварят след 21 часа улици и площади, където се събират много хора. Учебните занятия за сега продължават присъствено, като се насърчава гъвкавост при гимназиите и образователните институции. Италия регистрира повече от 11 000 нови случая за денонощие, което е с около 1000 повече спрямо предишния рекорд ден по-рано. Ситуацията е критична. Правителството е активно, но всеки трябва да участва и заедно да преминем през този труден момент. Френският президент Еммануел Макрон е разпоредил засилване на мерките за сигурност в училищата. След заседание на съвета по отбрана, Макрон е поискал незабавни действия за борба с тероризма. Отнес започват проверки, кои са авторите на 80 съобщения в социалните мрежи, които изразяват подкрепа за убиеца на учител. Франция има намерение да експулсира 231 чужденци, които са в правителствен списък за наблюдение заради предполагаеми екстремистски религиозни убеждения. Съобщението е на Reuters, което се позовава на полицейски източник. За сега Френското вътрешно министерство не е коментирало информацията. Учителят по история беше убит в петък. Преди това той показал карикатури на пророка Мохамед в час за свободата на словото. Президентът Румен Радев е на официално посещение в Естония по покана на своята колега Керсти Калулайт. В Талин той ще участва в срещата на върха на инициативата за регионално сътрудничество Три морета. По време на форума българският държавен глава ще приеме домакинството на инициативата от естонската страна. Инициативата е създадена през 2015 година и обединява 12 европейски държави, разположени между Адриатическо, Балтийско и Черно море. Целта е чрез съвместни проекти да се насърчи сътрудничеството за инфраструктурна, дигитална и енергийна свързаност за постигане на устойчивост и икономически растеж. По време на форума представителите на държавите ще очертаят напредъка си по инициативата Три морета, както и визията си за развитие на регионалната платформа в бъдеще и нейния инвестиционен фонд. Православната църква почита паметта на небесния покровител на българския народ, свети Йоан Рилски Чудотворец. Във всички православни храмове ще бъдат отслужени празнични богослужения. Софийската духовна семинария, която носи името на свети Йоан Рилски, чества патронния си празник. На днешния ден учениците му, които отварят гроба на светеца, откриват, че мощите му са нетленни. И за финал полезна информация за някои ограничения по пътищата. До 18 часа днес има ремонт в аварийната лента на виадукта при 18-ти километър на магистрала Тракия. И отново на магистрала Тракия при 346-ти километър има ремонт на асфалта в аварийната лента. Скоростта е ограничена на 90 км. Още информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.